Среща, уважаеми зрители, приятели на Песни за душата. Септември напредва, дните се нижат бързо и ето, че на прага на есента ние отново сме заедно, за да слушаме хубави песни и да споделим емоциите, които са ни развълнували от лятото. Така че и днес при нас тук ще бъде задушевно и пълно с силни усещания, затова най-приятелски ви каня да бъдете зрители на Песни за душата в следващият половин час. Ето няколко штрихи към музикалната визия на днешната ни телевизионна среща. Сред рози съм родена. Това е първата песен, с която днес ще чуем група за стари градски песни Мездрея, град Мездра. Изпълнение на същият състав очаквайте и Мелничка за кафе и Сладка любов. Днес ще слушаме и групата за стари градски песни Костенски ритми към Народно читалище Просвета, село Костенец. Избраните заглавия от репертуара на групата са Любовта е птица и Когато заспиш. В финалната част на днешното предаване очаквайте изпълненията на дамска вокална група Стринавско ехо към Народно читалище Развитие 1869, град Дряново. Ще завършим с песните Три годишна мъка и Може би. Приятно е човек да знае, че има на разположение 30 минути за песните от любимият си жанр. Затова днес, дами и господа, нека погледнем света през призмата на песните и тогава откриваме повече цветове. И цветните, и музикалните нюанси ще бъдат в изобилие днес, приятели. Но трябва да имаме нагласата да ги откриваме. Сега ви препоръчвам да останете в компанията на група Мездрея, за да чуем три прекрасни песни. Сред рози съм родена, Мелничка за кафе и Сладка любов. И трите песни вие сега ще видите как представителите на Мездрея изпълниха на 19-то издание на Старопланинският събор Балкан фолк в град Велико Търново. Прекрасни, що ме обичаш.
вечно ще пея за моето щастие и ще танцувам с геле в дъжда. Добра среща и тук, в Велико Търново. Радваме се на всички ваши участия, където и да се провеждат форуми от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Как сте, как се чувствате минути след изявата на тази сцена? Минути след изявата трябва да ни мине малко емоцията, нали, която неминуемо предизвиква сцената, но се чувстваме добре, нормално. Нали, от това, което сме направили, сме доволни на този етап. Нека да ни разкажете сега за този състав. Например, да започнем от това, кога е създаден той. Създаден е 1989 година. Значи имаме 26 години. Тази е 27-та от съществуването на състава. Преди мен има още трима ръководители на състава. През цялото време обаче сме работили с състава китариста Васко Ганев, аз, по-късно акордиониста ни дойде младото момче Цветомир Исаев. И това са общо взето нещата. Песните? Нека за тях да кажем. Песни сме търсили от много места, нали, от това, което сме слушали от по-възрастни хора. Дори в самото начало на формирането на репертуара на колектива сме използвали от старите грамофонни плочи, от тези с ръчните грамофони, нали, виниловите плочи. Записвали сме ги на касетофон и оттам сме изваждали музика за част от песните. А по-късно жените ни пък се ориентираха по тяхна идея, тъй като е състав за ретро музика, да отговаряме пък и на годините, в които е създавана тази музика като визия. Ще ми разказва тя със своя чуден ритъм.
Как се казвате, от кога се занимавате с... Радко Антонов, и от самото начало съм в групата. И сме пели всичките с най-голямо удоволствие тези песни, защото ги харесваме и ни допадат. И се радвам, че край на краищата, рано или късно, така получих някакво признание. По-лесно ли е в група или индивидуално, как преценявате? Според мен ние сме се така сработили и групата е идеалният вариант е в този състав, в който сме, да се работи. Да. И на фона на него, разбира се, някой изпълнява индивидуални песни. Каква е песента за вас? Песента за мен е преди всичко удоволствие, живот и много ги обичам да пея. И не само когато съм в състава, но и въобще. След песните на група Мездрея продължаваме сега напред с още хубави изпълнения, които избрахме от репертуара на група Костенски ритми от град Костенец.
Сега ще чуете как пеят представителите на Костенски ритми, които се представиха в четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк «Жива вода» в град Хисаря. Завеща въпроси, тя в сърцата ни живее, на крилете си ни носи, обречена да оцелее. Не задаваща въпроси, тя в сърцата ни живее, на крилете си ни носи. Любовта е ти, една любов невероятна, ала голяма и съховна, жадувана и необятна, свята и дори греховна, една любов невероятна, ала голяма и съховна. Любовта е ти,
Предаването ни върви към своята финална права. Но в опит да обоздаем времето, ще ви представя две песни от репертуара на дамска вокална група Стринавско ехо от град Дряново. Ръководител на дамската вокална група е госпожа Мария Тумбалова. Тази група ви е добре позната от многобройните участия в предаването «Песни за душата». А участията са многобройни, защото групата е сред традиционните участници и лауреати на Старопланинският събор «Балкан Фолк», който се провежда ежегодно в град Велико Търново.